Здравейте, вие сте с предаването Агрофорум. Започваме с дългочаканата новина, че Европейската комисия одобри Националния стратегически план на България за периода 2023-2027 година. Бюджетът за всички интервенции е малко над 8 милиарда евро. За да се постигне по-справедливо разпределение на подпомагането, малките и средните стопанства в България ще получат преразпределително плащане, а за по-големите стопанства ще се прилага таван от 100 000 евро. Над 600 милиона евро ще бъдат заделени за подпомагане на секторите на месото, млечните продукти и плодовете и зеленчуците, които са в затруднено положение. По отношение на екологичните действия, планът ще гарантира, че над 80% от обработваемата земя има минимална почвена покривка в чувствителни периоди, за да се подобри качеството на почвата. Планът на България предвижда и конкретни инвестиции за увеличаване на площта на биологичното земеделие. Финансирането за развитие на селските райони ще спомогне за справяне с предизвикателствата на обезлюдяването, бедността и застаряването на населението. Планът ще подкрепи създаването на 9413 работни места и 650 инфраструктурни инвестиции в селските райони. Те включват изграждането или реконструкцията на водоснабдителни системи или реконструкцията на местни пътища, училища и детски градини. Повече от 5200 млади земеделски стопани също ще получат специална подкрепа. Стратегическият план за развитие на земеделието и селските райони в България създава възможности и предоставя финансови инструменти за много широк набор от бенефициери, като растениевъди, животновъди, включително пчелари, биопроизводители, както и за лозаро-винарския сектор, общините в селските райони и други, коментира министърът на земеделието Явор Гечев. Той посочи още, че за първи път в стратегическия план има интервенции, насочени към схемите за качество, към крайни продукти с по-високи екологични изисквания. Явор Гечев отбеляза, че и през новия финансов период ще има интервенции за инвестиции в земеделските стопанства, както и в преработката маркетинг на селскостопански продукти. Във фокуса на новата обща селскостопанска политика ще са малките и семейни ферми, които трябва да бъдат подкрепени, защото благодарение на тях селските райони остават живи и се развиват. Затова и в новата обща селскостопанска политика се предвижда 10% от директните плащания да отиват при малките стопанства. Предвиден е и набор от инвестиционни интервенции. Сега ще ви срещнем именно с такива малки стопани, за да разберем в какво инвестират, какви са амбициите им и надеждите за бъдещето. Аз се казвам Адем Шукриадем, на 47, семеен с две момченца, които и съпругата ми са активни в нашето стопанство. Може да се каже семейна ферма. Стопанството ми е от 70 декара трайни насаждения, основно кайсии, и около 250 декара технически култури, плюс 50 декара зеленчук, основно дини и пъпиш. Може би на този етап, ако не са подпомаганията, всички сме обречени като земеделски производители и като институции. Как младите хора могат да бъдат привлечени да остават в малките населени места според вас? Единият начин е чрез еврофондовите. Всички знаят вече за мерките, които са по млад фермер. Много са вече младите таланти, които са се насочили към земеделие. Основно района е такъв с поминъка и земеделие. Основно е било производството на зеленчук и трайни насъждения. Частично и тютюн. И се наблюдава един интерес, понеже всеки гледа да си направи собствен бизнес, да работи за себе си и по този начин остават и се запазват в малките села. Но причината е еврофондовете да може да усвоят някой лев и да може да се развият подобаващо на европейския пазар. Тоест, все пак е необходима европейска помощ, финансова, за да може да стартират бизнес младите хора. Да, задължително трябва да има финансово подпомагане, защото с лични средства и с собствени сили до едно място.
В моята градина планирам за първо място напояване, мелиорацията, системата да се изгради, защото жегите страшно много ни морят, а пък това е пагубно за едно стопанство, трябва да се напояват. Също така обмисляме вариант да направим конструкции против градушка, защото последни години сме свидетели, че стават страшно аномалии, където загубата е на 100%. Вярвате ли, че новата обща селско-стопанска политика ще продължава да подкрепя доходите на фермерите? Вярвам, защото земеделието ще се основе като един така добър бизнес в цяла Европа, защото виждаме тия глобални затопления, докъде водят, ще има недостиг на хранителни продукти, както и зърно. Трябва да се развиваме в тая насока. Приветствате ли идеята на Европа да се намалят препаратите? Да, задължително приветстваме, защото природата трябва да се пази. Ние живеем тук, трябва да се съобразим с законите на природата. Какви добри практики прилагате за опазване на околната среда и биоразнообразието? Има някои насекоми, които могат да се унищожат и с инсектицид, но ние използваме по-различни алтернативни начини, като поставяме чашки с вода, които цветни чашки, основно синия цвят, който ги привлича автоматически и попадат в тая чашка и не могат да живеят повече. По този начин ние се борим с тяхната популация и ги унищожаваме. А как запазвате и обогатявате почвеното плодородие? Почвеното плодородие с по-малко торове, микротурове. Опитваме се да вкараме и оборски тор. Вашите очаквания от новата обща селско-стопанска политика? Очакванията ни са да слязат до най-древния производител и да се подпомагат, защото това е пътя. Семейният бизнес на Пенка и Рашко Денев е свързан с производство на биоорехи. Градината им е създадена през 2008 година. След 10-та година започва да се берат орехите, защото в първите години ореха расте не на височина, а първо оформя долу кореновата система и трябва и поливане изисква, ако е сушава годината, в началото младите дръвчета. Вече има възвръщаемост, но трябва търпение. Търпение, търпение. Европейска подкрепа стопаните получили чрез мярката за инвестиции в малки стопанства. Кандидатствах по мярка 6.3. Трудно ми беше да изготвим проекта. Благодарение на земеделските производители с това най-вече среща трудност, че се изискват много документи. Помогнаха ни в Силистра службата за съвети по земеделие. Одобриха ни. На първи етап ни преведоха около 30 000 на стойност 30 000 проекта. Проекта беше да закупиме пръскачка за ореховите насаждения и шредера за косене на тревата, което е, това е задължително за отглеждане орехите в биологична среда. Като, разбира се, пръскането става само с разрешените от биосертифициращата фирма препарати. Те ни наблюдават, взимат проби и така. Радвам се, че успяхме да се класираме по тая мярка 6. Доволни сме, като начинаещи. Тия средства ни бяха добре дошли, за което благодарим. Допълнителна подкрепа стопанството получава и по още мерки от програмата за развитие на селските райони. Тая година получихме, но доволна съм субсидиите, които получихме за биологично по мярка 11. Получавам по мярка 10 за затревени площи, почвена ерозия и се надяваме следващата година също да ни подпомогнат.
Семейството е добавило стойност към своя бизнес чрез преработка на ореховите ядки. Надеждите на Пенка и нейния съпруг са малките земеделци като тях да получат още по-засилена подкрепа в новия програмен период на общата селско-стопанска политика. Свиневъдите получиха средства по държавната помощ заради войната в Украйна. Малко преди това им бяха изплатени парите по мярката за хуманно отношение към животните за 2021 година. За какво обаче стигнаха тези средства? Отговорът сега от Милена Митова, собственик на свинекомплекс. Къде отидаха парите? Нали? Не отидаха за инвестиция, отидаха за покриване на стари задължения и загуби от минали години. Реално. Защото все пак две години като работиш на загуба, някой ти е платил сметката. И е редно да си я върнеш, където се казва ти да си я плащаш. Заради пазарната конюнктура, свинекомплексът е редуцирал отглеждането на свине. Предвид галопиращата инфлация, свиневъдството технологично и ресурсно изостава, казва Милена Митова. Най-големият проблем в момента са убийствените разходи и за да се справят с тях, изтеглили кредит. Направили инвестиция в фотоволтаична инсталация. Драстично свалихме разходите за ток, но пак са си сума. Фотоволтаичната инсталация покрива 40% от дневния разход на свинефермата. Върна си го на нивата от преди, нали, да започнат тези покачвания на тока. Преди да почне да се качва тока, нали, сметката на свинекомплекса според, нали, долу при майките варираше от 3500 през лятото до към 8-10 000 през зимата. Миналата зима стигнахме 25 000. Нямаше 25, но 24-800 и няколко са. И около 8-10 000 през лятото. Митова имат собствена кланица. В момента цената на българското свинско месо животъгло се изравнила с европейските трупни меса, където подпомагането за сектора е драстично. Според Митова предстои покачване на цената на месото в търговските вериги. Принципно в Западна Европа месо под 12 лева няма. Предполагам, тук говорим за бут. Предполагам, че и тук трябва да стане нещо такова. А българско месо все по-рядко ще виждаме по щандовете на големите търговски вериги. Има проблеми с, как да кажа, с реализацията на българските кланници в големите вериги, тъй като се оказва, че нашето свиневъдство не покрива обема на веригите. Това, че месото е брандирано с българския триколор, не означава, че е българско, предупреди Митова. За да стане ясно, примерно аз имам месопреработвателно предприятие. Решила съм, че няма да работя с българско трупно месо, ще си внеса половинки. Внасям си половинки, транжирам си ги, опаковам си ги и те си ми излизат с номера на моето предприятие. Страната ни не прави износ на месо, защото то е недостатъчно за българския пазар. Българското производство е 20-30% от потреблението на свинско месо в страната ни. Почти нулева готовност за сдружаване отчитат от Съюза на дунавските овощари. Коя е голямата стъпка, която държавата трябва да направи? Големи сдружения работещи няма, защото българина, първо, че менталитета му е такъв, че все има чувството, че някой го е излъгал за нещо. И второто е, че и малкото колеги, които са се опитвали да се сдружат и да направят нещо, виждат редица бюрократични пречки, пречки от страна на данъчни, пречки от страна на проверките с фонда, просто такива организации до скоро се гледаха като организирана престъпна група, разследват ги под лупа и в крайна сметка много колеги се отказват. Второ, те стават абсолютно свързани лица. Един от тези производители да има някакъв проблем, примерно, да забави осигуровки или да забави ДДС, тогава всичките търпят негативни ползи от това. Ето тези пречки не стимулират производителите да се обединяват.
В Западна Европа и Гърция работят големи аграрни кооперативи. В Холандия се броят на пръсти, те са няколко, но са с хиляди членове вътре. Те през годините са претърпели, нали, били са малки, разраснали са се, обединили са се различни сдружения и в момента се броят на пръсти с хиляди членове в тези сдружения. Сами разбират тези хиляди членове какво количество продукция произвеждат. Но в Гърция имаме данни, че държавата, когато е решила да развива този бранш и да стимулира обединенията, е изградила базите с държавни средства. Изградила е базите и ги е дала на производителите те да работят в тях. Това е голямата стъпка, която държавата може да направи. Да ги направи тези бази и да ги предостави на сдруженията да работят с тях. Те да събират, да калибрират, да заготвят продукцията и да я доставят до крайния потребител. Това е един огромен ресурс, който трябва да се инвестира и няма как групата от земеделски производители, примерно давам за пример, събират се 20 земеделски производителя с 100 декара, ето имат 2000 декара. Първо, как ще ги разгледат банките, за да им дадат такъв кредит? Абсурдно невъзможно. И дори да намерят банка да им даде такива средства, те трябва да със собствени средства трябва да изградят примерно половината от пасата, другата половина да е по проект, което пак ние сме неконкурентно способни на западните ни колеги, които държавата им е изградила безвъзмездно тая база. Сдружението на Дунавските овощари обединява производители с над 27 000 декара овощни насъждения, но не е призната организация на производителите и това създава затруднение при договаряне на големи количества с търговци, които от своя страна желаят за свой контрагент юридическо лице. Ние нямаме една фирма, която е сдружението с стопанска цел. Ние имаме производители, всеки си има фирма и всеки си продава от неговата фирма. Многократно сме канили купувачи, примерно от Румъния, от други държави. Те, когато чуят, че ще купуват от различни фирми, директно се отказват. Те искат да работят с сдружение, с организация на производители. Губим, защото ние не можем да направим общи партири, не можем да ги произведем от, да ги продадем от едно юридическо лице. И търговците, големите, които биха купили от нас, се дърпат. Една от целите на сдружението, всеки да произвежда по една технология и по този начин да имаме сходни качества. Това може ли реално да се случи? Разбира се, че може. Насякъде е така. Където има сдружения, сдруженията имат агрономи, които консултират своите членове и всички произвеждат по една технология. Изискванията в новия програмен период, свързани с позеленяването, са много по-сложни. За да получават подпомагане, земеделците трябва да ги изпълняват. Какво проистича от това? Коментар на земеделеца Александър Александров. Директните плащания или подпомагането за устойчивост, както е разписано в Националния стратегически план, ще гарантира доходите на стопанствата, каза Александър Александров. Смятам, че бъде доста трудно на българския фермер да се ориентира, да се справи, да изпълни, ако щете, цялата тази методология. Нещата, най-общ смисъл казано, са доста по-сложни за същите пари. Фермерите трябва да изпълнят повече изисквания. Те се налагат преди всичко от това, което Европейския съюз го налага като позеленяване на нашия бизнес. Не искам да го коментирам дали е правилната стъпка в момента, в контекста на войната в Украина, ако казвам, или не. Вие знаете, че миналата година площите, които бяха оставени под угар, имаше дерогация за тяхното засяване. И то беше единствено свързано с това, че ние трябваше да осигурим европейските фермери, разбира се, малко повече храна за сметка на това, което не може да бъде произведено в Украина. Задоволявайки потребностите на потребителите с качествена храна на относително прилична цена. Лично аз не съм убеден, че една част от фермерите ще могат да се справят с това си задължение, което ще доведе до намаляване на плащане, които и без това не са кой знае колко. Промените, ако си говорим за стратегическия план, трябваше да се направят предварително.
бяха организирани тематични групи от различни браншови сектори, организации и така нататък. За жалост много от нещата не бяха приети, не се осмислиха на време. Това доведе до връщане на самия стратегически план неколкократно. И ние в момента го внасяме в последната минута на мача. С всичките му забележки, които ги има, добри или лоши, той ще си влезе в сила от 1 януари следващата година. На фона на това, което се случва и което отбелязах с събитията в Европа и в света като цяло, с невъзможността на българските ферми да търгуват зърно, аз мисля, че се създават доста области на хоризонта. Но пък в крайна сметка, независимо от песимистичната нотка, аз смятам, че ние сме достатъчно време на терен и българският фермер може да устои, защото има опита вече, има и знанията и в крайна сметка наистина да произведе това, което е нужно най-малкото на България. В момента мнозина от производителите държат зърно на склад по простата причина, че няма пазар за него, уточни зърнопроизводителя. Едно е да задържаш количество, за да получиш по-висока цена, а другото е да имаш реална възможност да търгуваш. Ако така, един човек погледне една справка, която има навсякъде, може да види колко кораби има на български пристанища за товарене на зърно. По 1-2 кораба седмично, което е крайно недостатъчно за това производство, което ние направихме миналата година. Независимо, че то е по-малко от предходната, аз смятам, че е доста добро. Александър Александров посочи, че българското земеделие е ощетено и от други стоки, влизащи от чужбина, като овощен посадъчен материал, пилешко месо, плодове и зеленчуци. Независимо каквото и да се е случило, а то сигурно ще се случва и занапред, държавите членки, респективно България, трябва да има определени политики точно в тази посока. Защото ако ние днес успеем да изплуваме, не се знае след една, две, три години дали ще успеем. Един елементарен, на пръв поглед, проблем е въпросът с торовете. Все още поради различни други причини на държавно ниво, България не се умя да намери механизми за подпомагане на земеделските производители по отношение на ползване на торове на приемлива цена. И всичко това неминуемо ще се отрази в крайния продукт. Инфлационният натиск е сериозен от всички страни, но когато говорим за храна, ние в момента виждаме така едно значително повишение цената на храните като крайен продукт. А ние всъщност като зърнопроизводители сме част от тази хранителна верига. И аз един не съм така убеден, че българският потребител може безкрайно да изтърпи подобни неща дълго време. Даксър – балансьор за всяка технология и избор за всеки момент на приложение в производството на житни култури. Даксър – с силата на Ревизол, най-нова генерация триазол с лечебно действие без аналог, за високи добиви, качествена продукция и печелившо българско земеделие. От БАЕСЕФ – решение в земеделието. Успехът зависи от семето. NewSeed има доказано портфолио с слънцегледови хибриди, създадени специално за вашето поле. Посетете newseed.com/bg или се свържете с нас на телефон 0888-222-012 за повече информация относно официалния дистрибутор в България и продуктовата гама.
Ако вашата страст е футбол и земеделие, непременно се включете в играта с награди UPL Футбол 2022. След това можете да играете, като давате предположение за резултатите на мачовете от Световното първенство по футбол 2022, което ще се проведе в Катар в периода 20 ноември – 18 декември 2022 година. За всеки познат резултат печелите точки във вашия профил. При натрупани точки имате шанс да спечелите различни интересни, полезни и практични награди. Включете се в едно незабравимо футболно изживяване с UPL Футбол. Посяваме бъдещето от 1856 година. От 1871 година трихограмата защитава посевите. Трихограма 100% биоконтрол и защита на посевите. Заедно можем. Вие гледахте Агрофорум. Бъдете с нас отново след седмица.